Народният представител от НФСБ Йордан Апостолов бе основен участник в дискусията, организирана от Мая Манолова по повод внасянето на закон в Народното събрание срещу зачестилите случаи в Северозападна България и Русенско на кражби на земи чрез фалшиви договори за наем. Става дума за брутално заобикаряне на закона. Потърпевшите са стотици. Здравейте на всички, уважаеми дами и господа. Благодаря, че се отзовахте на поканата ми да се включите в днешната дискусия по една изключително болезнена за земеделските производители тема. Опитите за измама и злоупотреба с земеделски земи. Благодаря на всички, които се включват. Благодаря на господин Апостолов, който е заместник-председател на Комисията по земеделие в Народното събрание, който отложи пътуването си, среща с избиратели, за да се включи в днешната среща. На дискусията присъства и експерт от Комисията по земеделието и храните от Народното събрание, тъй като в крайна сметка предложенията, които ще направим, са адресирани именно до народните представители. Благодаря на Министерство на земеделието, храните и горите, което участва активно в подготовката на днешната дискусия. До мен е госпожа Зорница Трифонова, която е съветник на заместник министъра на земеделието, госпожа Вергиния Кръстева. Тук е и госпожа Лилия Стоянова, началник отдел поземлена собственост и поземлени отношения в Министерство на земеделието. Поканили сме представители на Нотариалната камара и тук би следвало и е тук госпожа Луиза Стоева, която е член на съвета на нотариусите при Нотариалната камара на Република България, представители на Агенцията по вписванията, тук е господин Алипиев, който е директор на регионалната дирекция на службата по вписванията във Враца. Но също така тук са и представители на Българската асоциация на съдиите по вписванията. Тук са госпожа Десислава Михайлова, която е председател на асоциацията, и госпожа Галина Странджева, ето ги тук вляво, която е секретар на асоциацията на съдиите по вписванията. Поканили сме представители на браншовите организации. От Националната асоциация на зърнопроизводителите, тук са господин Светослав Русалов, здравейте, който е председател на управителния съвет на Националната агенция на зърнопроизводителите и на асоциацията на зърнопроизводителите, и госпожа Асия Гочева, която е изпълнителен директор. Има представители, всъщност тук е председателя на управителния съвет на Асоциацията на земеделските производители в България, господин Венцислав Върбанов. От Българската асоциация на собствениците на земеделски земи, тук е господин Мирослав Каракашев. Здравейте. От Националния съвет на земеделските кооперации в България, тук е господин Николай Момчилов. От Българската асоциация на фермерите, тук е доктор Стефчо Стефанов, който е председател на управителния съвет. Освен това сме поканили представители на жалбоподателите, на гражданите, които ни сезираха за безобразията, които се случват с техните земеделски земи, и представители на местната власт в Югозападна България. Тук трябва да е господин Иван Бързин. Здравейте, кмета на община Вълчи Дръм, която беше в основата и на протестните действия по този случай, и заместник управителя на област Монтана, госпожа Нина Петкова. Тук са жалбоподатели, земеделски собственици, земеделски производители. Всъщност, поводът за организиране на днешната дискусия и на активните действия на институцията на омбудсмана по темата са десетките жалби, които получихме през последните седмици от земеделски собственици, от земеделски производители, от цялата страна, не само от Югозападна България, но и от Североизточна, от Бургас, от Русе, от Разград, от Търново, от Монтана, от Враца, от Видин. Изброихме 19 области в България, като хората ни сигнализират за порочни схеми и опити за присвояване на ползването на собствените им земеделски земи.
Нарекохме измамите, схемите, белите петна и черните дупки в законодателството, а не защото техен предмет са някакви космически явления. Става дума за поземлени отношения и за възможностите, които законодателството чрез пробойните, чрез черните петна дава за кражби на земеделски земи. Всъщност, ако се замислим по настоящия казус, идеята на измамниците е била чрез черните дупки в законодателството да бъдат изсмукани белите петна, т.е. да бъдат присвоени белите петна, това са масивите, по отношение на които собствениците им не проявяват достатъчна активност за тяхното ползване и обработване, но в цялата схема са засегнати и десетки, стотици имоти на хора, които реално стопанисват, управляват, отдават под наем своите имоти. Всъщност, просто за справка, имам сред многобройните примери няколко имота. Ето, например, в този измамен договор за отдаване под наем са включени 630 имота. Само в един договор. По данни на експерти, област Монтана, която посетихме, е с 18 000 декара засегнати имоти, а по данни на експерти в цялата страна става дума за някъде около 2/3 от всички земеделски земи. Как функционира всъщност последния пробив в законодателството, който е дал възможност безпрепятствено да се реализират тези схеми? Едно решение на парламента от последните дни на неговата работа, което е подкрепено единодушно от всички народни представители, 99 от 101 в пленарна зала, да отпадне изискването за представяне на скица в службата по вписванията при вписване на подобни договори. Всъщност, как функционира схемата, може би все пак за част от присъстващите трябва да поясним какво сме установили. Първа стъпка – лица, които не са собственици на земеделски земи, които нямат никаква връзка със собствеността, с собственик или със собственик на земеделски имот, сключват договор за наем за отдаване на този земеделски имот, обичайно с свързано лице. Ето тук имам един друг пример, а примерите са десетки, как едно лице отдава реално на себе си под наем земеделски имот, който изобщо не е негов. И без всякаква информация за собственика, че се извършва подобно действие. След това, след като бъде изготвен един такъв договор за наем, наемодателят и наемателят, свързаните лица, отиват при нотариус, където нотариусът заверява този договор. Нотариусите нямат за цел да изследват, да проверяват съдържанието на договора. Те просто удостоверяват, че въпросните лица, наемател и наемодател, в повечето от случаите едно лице, което е в двете роли, се е явило лично пред него и потвърждава подписа си под този договор. След това договорът се вписва в службата по вписванията, където отново няма изискване за изследване на правото на собственост. Отпаднало удобно изискването да се представя скица, от която знаете, че винаги се издава на собственик или най-малкото там е отбелязано лицето, което е собственик на въпросните имоти. След което лицето, четвърта стъпка, отива в Общинската служба по земеделие, където да регистрира вече заверения от нотариус и вписан в службата по вписванията договор, като регистрацията там е основание за всякакво подпомагане, което получават земеделските производители. Това са агросубсидии, директни плащания и други възможности, основно които и държавата, и европейските фондове предоставят. Така се създава възможност за ограбване на земеделските собственици за ситуация, при която собственика ще сее, а измамникът ще жъне, ситуация, при която земеделският производител ще обработва, а измамникът ще получи агросубсидията за неговите земи.
Всъщност за това и хората са толкова притеснени и буквално и омбудсмана и останалите институции бяха заляти от жалби, с които се занимавахме през месец август. Всъщност тази дискусия е петата публична среща, която организирам по темата с измамите с земеделски земи. Бяхме на място в Монтана, в Вълче дръм. Извинявайте. Срещахме се с нотариуси, проведохме срещи в службата по вписванията. На няколко пъти бяхме в Министерство на земеделието. Тук бяха представители на жалбоподателите. Хората протестираха. Тук е важно да отбележа активната позиция на Министерство на земеделието, което имаше светкавична реакция. И със заповед на министър Порожанов бяха забранени вписванията на тези договори в земеделските служби, в общинските земеделски служби. Което в някаква степен успокои ситуацията, но не напълно, защото висящите договори, които чакат вписване в земеделските служби и отказите за такова регистриране могат да бъдат обжалвани пред съда, а съдът, проверявайки текстовете на действащото законодателство, е почти сигурно, че ще отмени тези откази за вписване, защото просто такъв е закона. Още повече, че и вписаните договори в службите по вписвания представляват тежест върху имотите на земеделските стопани. Те няма как да са спокойни, ако върху техните имоти има надлежно вписани тежести, което е проблем и при утрешна продажба или някакви други сделки, отдаване под аренда. Най-малкото, когато дойде време за прибиране на реколтата, все едно дали ще се бере грозде или ще се жъне жито, този, който има вписан договор в службата по вписвания, просто може да отиде на място и да прибере реколтата. И тогава ще възникне един спор за право между собственика и между собственика на измамен договор за наем, който спор ще отиде в съда и няколко години разправии биха причинили много сериозни щети, много сериозни вреди на земеделските собственици. А поради тази причина ние преценихме и всъщност това е ангажимента, който поех пред протестиращите земеделски стопани от Северозападна България, че в спешен порядък с екипа ми ще изготвим законодателни промени, които да предложат трайно решение на този проблем. Промените изготвихме заедно с Министерство на земеделието, работейки съвместно. Идеята от днешната среща е, след като ги обсъдим в този състав, по реда на косвената законодателна инициатива да ги изпратя в парламента през неговия председател господин Главчев, за да бъдат внесени от депутати в спешен порядък. Хората се притесняват, началото на стопанската година е 1 октомври и до тогава би било добре депутатите по същия дружен начин, по който приеха онази поправка, развързала ръцете на измамниците, сега да я отменят, а също така да приемат и промените, които се надявам, че след днешната среща ще бъдат прецизирани. Сега няколко думи за това какво предлагаме, макар че ние предварително сме раздали текстовете на законопроекта. Предлагаме в закона да бъде вписана изрична забрана за отдаване под наем на земеделски земи от лица, които не са техни собственици. Земеделската земя е с особен статут и закрила според българската конституция, така че правилата за опериране с нея би следвало да бъдат по-рестриктивни и по-ясно разписани. Така че предлагаме вписване в закона, изрично изискване, че договор за наем и за аренда на земеделска земя може да се сключи само от собствениците на имота. Тъй като в една голяма част от случаите става дума за съсобственост на имоти, а в закона за арендата беше въведено изискване за отдаване, за арендуване на имоти само след съгласието на 50 плюс
от собствениците на имотите. Тук би следвало и очаквам днешната дискусия да даде отговори и на този въпрос. Дали същото изискване трябва да е налице и по отношение на договорите за наем. Има възражения и аз предполагам, че ще бъдат обосновани, че ще става дума за прекомерно затруднение на земеделските собственици да сключват договори за наем и може би баланса дали 25% или някакъв друг процент от собствеността ще бъде намерен тук или ще възпроизведем текста по отношение на арендата. Следващото предложение е свързано с изискването нотариусите да проверяват собствеността при сключването на договори за наем на земеделски земи. Предлагаме да се върне изискването за представяне на скица в службата по вписванията, когато ще се вписва земеделски имот, а също така и забрана общинските служби по земеделие да регистрират договори за наем, които не са сключени от собственици. Предлагаме също така да бъде създаден режим, който да уреди ситуацията възникнала покрай образно казано измамните договори, които са сключени до този момент. Както вече казах, по информация от експерти става дума за 2/3 от всички земеделски земи в България. Става дума за огромно количество имоти, които са обект на подобни договори. Тези договори вече са включени, вече са вписани. Така че би следвало да бъде създаден механизъм за служебното прекратяване на това вписване, за служебното отписване на тези договори, като предлагаме процедура в едномесечен срок след влизането на закона в сила със собствениците в случаите, в които договорът е сключен с тяхно съгласие, да могат да потвърдят чрез декларация съществуващите договори. Във всички останали случаи тези договори да бъдат служебно дерегистрирани от службите по вписвания. Сега по една тема, която е доста чувствителна за част от присъстващите, а именно за таксите, които ще се плащат в резултат на промените, които предлагаме. Предлагаме и сме го записали в проекта за закон. Нотариалните такси, макар да става дума за проверка на съдържание на документ, да се ограничат до таксите, които са плащани и до този момент, т.е. независимо от материалния интерес. Същото да се отнася и до таксите, които се внасят в службите по вписвания. Не сме се занимавали с конкретно уреждане на таксите за скици, защото според сега действащото законодателство, това, което са се опитали уж да спестят депутатите, скица от кадастрална карта на хартиен носител струва 5 лева, а на електронен документ е 3,50. Скиците от картата на възстановената собственост са 4 лева. Тоест тази икономия, която е направена с отпадането на скиците, по никакъв начин не е съизмерима с щетите, които е нанесла тази поправка. Мисля, че административната тежест в порядъка на 3,55 лева не е нещо непосилно за собствениците на земеделски земи. Йордан Апостолов обърна внимание на присъстващите, че патриотите ще подкрепят законопроекта при внасянето му в парламента. Това е една болна тема и аз виждам така как залата жужи като кошер. Бих искал да го превърнем това нещо в дискусия, защото действително е много важно. Знам, че във всички райони на страната нещата са по съвсем различен начин. Аз като представител и живеещ в Добруджа, при нас тези проблеми, за които в момента говорим, са сведени почти до минимум. Но в Западна България, Средна и Южна България, където парцелите са със средна големина 3-5 декара, това е огромен проблем с изключително много съсобственици. И знам, че ще постави на изпитание бизнеса на всички занимаващи се с земеделие да съберат, нали, нужната квота от 25 или 50%. Но нека заедно на тази маса да решим
Как да го направим най-добре, да не го правим в 99-та минута, както са го направили в 43-тия парламент и спестявайки едни от 4 до 10 лева на хората, в момента се... Добре, аз не съм бил там, така че нали, този упрек не е към мене, колега. Нека да го направим действащо, работещо, независимо от краткото време, което имаме и предстоящата година и вече подписани споразумения по член 70. Значи малко представя тук нещата в друга светлина и доста трудно биха могли да се случат, но невъзможни неща няма, когато има воля за решение. Така че очаквам, както и госпожа Манолова призова, да бъдем дейни в тази дискусия и да сложим нещата и да се опитаме да ги направим такива, каквито трябва да бъдат. Защитата на обикновения българин е неотменна част от програмата на НФСБ. Като представител от гражданската квота на НФСБ, искам да изкажа своето мнение, че ние сме длъжни и винаги сме поемали ангажимент и го спазваме за защита интересите на хората. Както видяхте в тази дискусия, в тази зала, бяха поставени доста остри проблеми, въпрос с измами и преотдаване на земеделски земи без знанието на техния собственик. Госпожа Майя Манолова ни покани вчера, аз отложих мое пътуване до избирателния си район, останах днес на тази среща. Сега се качваме веднага горе, за да можем да обсъдим всички промени, които бяха предложени на тази маса и по най-бързия начин да бъдат вкарани в Народно събрание, с оглед на това да бъдат защитени интересите на хората веднага през новата стопанска година. На обществената дискусия имаше представители от Земеделското министерство, потърпевши собственици, браншови организации на нотариусите, арендаторите, експерти от държавни служби.